Здравейте! Аз съм Калата. Аз съм Тевката. И днеска ще направим едно много хубаво клипче. Да. Ще ядем и неща. Това са на Бате Сандев, новите неща. Искаме да направим на това no reaction 5 минути. Да. Трите неща за пиене. Сега ще опитваме. Ни разполагахме с много пари, защото ни даваха Само 20 евро. Не, 25 евро. Тук са и тия солените, чипсове. Да. И всичките сладки ями Сандев. бани. Захарния памук и то кисели. О, сега ще опитваме. Много е странно сладко. Сега, айде да опитим. Първо със соленото. Чипса. И който има най-висок рейтинг, той печели. Не е ли чипс като чипс? 10 от 10 от мен. Да не започваме толкова високо, не трябва ли? Не, много е хубаво. Точно ми любимия чипс. Ама то трябва... Ние го правим до 20. До 20 го правим. Добре, 20. 20. Добре. А от тебе? 19. Не, Сега, какво да опитаме? Нека да започнем с... Някаква напитка. Ай, не затворих очи. Аз ще го може ли? Добре. Размеши ми, не? Готово. А моето... Аз това точно искам да вижте. Аз искам това сега. Първо започнем с това. Да Добре. опитаме това. Не ми еш много. Много съм. Аз знам, че е с параченца. Колко му даваш? Това е 19, много хубаво. На мен ми харесва. Много е хубаво. Мен ма кефа. И мен ма кефи, ама много мразя да има параченца. Малко ми е... Аз не усещам. Гнусно ми е просто. Отпи още малко ще видиш. Има параченца. Ама е малко гнусно, нали? На това му давам 19,5. Аз му давам 19. Нещо, което повече ни харесва от 20, му да дадем 20,5. Сега ще започнем с това алоe. Да. Червеното. Искам малко коя! Не. За който не знае, днеска последния ми влог, аз пък влог шорт, казах, че не мога да снимаме гейминг видеа, ама се поръчахме едни камерки от Тему преди малко. За 100 евро. Това мисля на газирана напитка. Може да опитам. Чакай. Има много парченца, е малко гнусно. Гадно ли ти е? Колко му даваш? 1 от 20. Мен има кеф. Много гаден вкус. Препоръчваме ви, това е най-вкусното, това... Горе, до... Малко могат рецепторите да ни се сбъркат. Това са... Такова. Това няма да ги изфърляме, ще си ги допим. Сега ще започнем да давам тефито. Тя прочита това какво е? Айстин. Това май е Студен чай. Сега даваме. Не, обикновен студен чай, само че не знам, що ми грабна окото, просто... И Чакай сега да опитам. да видим на хората само 92 цента. Ями банито струваше 1,10. Чакай бе, тая колко ни искаше? И 90 ли? Не знам. Вкусно ли? Ами, На мен мирише малко на чай. тото е нормален чай, само че студен. Ами, 9 от 20. Не знаете като пиете чай и като стане по-студен колко е гаден. Да. Това е студен чай с супер много мед или захар. Е 0 от 10. Аз давам 9. Пак ма кефи, аз много обичам такива чай. Аз Ма много чак не обичам. студен. Съжалявам. Сега започваме. С... Памук! Не, Не, памука. забравихме това солено. Памука. Не, забравихме това. Той е за последно. Дай за последно. Сега кой е памук? Аз го отварям. Добре. Значи, Аз ASMR. за ето я. ASMR. Чакайте да видим. Да го помислим първо. Много ли е кисело? Мишина някакъв. Братле, това е като... Чакай. Да, мъдър Мишина е гати букука.
Ама може да е вкусен. Със сигурност е. Това изглежда На една на голяма. възглавничка. Трябва да направим много реакшен. То е сладко. Как много реакшен? Абе, тя ама нещо са объркали. Тук пише екстремно кисело. То е сладко. И тук, вижте, ако ви лъжа, вижте тук какво пише. Най-кисело. Няма кисело изобщо. Кефила. 20 от 20. За мен е така голяма хапка. Но първо е така, ще вземе така голяма хапка да го ще става кисело по. Едно става кисело. Едно става кисело. Има пак. Наистина не може. Не е реклама от Ями Бани, за щастие, но ви се похвалим! До вечера ще гърми конфети. Ага. Защо дигнахме цели 5 абоната? 5! Ще дигнем и 6, защото се абонирам от на мама телефона. Сега да започнем с... Не. Добре. Сега представи си какво това е супер кисело. Сега първо аз го отварям така, че отвори моето. Три. Покажи го на камерата, ние не можем. Три. Не, покажи го на камерата. Това през... Това вижда нормален памук. Като заври си повече нокса в него, да видиш как да го намериш. Амен... На пластмаса. Малко. О, този много хубав. Какво да чуваме? 20 и половина. От 20. Така, измисли цялото. Да видим, измисли доста. Домой. 3. Какво? Дали ще фам диабет? Как ще бе? Леко. Много bon. Това ще е YouTube клипче. Но така. Много bon. Ма не забравяхме да дадем оценки, бе. На първия колко му даваш? Аз му дадох 20. Киселе. 20. Този му казах 20 и половина. Колко дадох? Не е най-доброто. Има по-хубави. Не, да. Има и по-хубави. Давам 19,5. Но това му давам вече 20. И половина. Най-съм обнадежден. Имаха само тези. Да. Но искахме да вземем. Покажи го на камерата. Сега тут вземе чуко. Като Дубай чоколад. Дубай чоколада. Те са ни банкнали. Виж, че няма нищо почти. Ама е много Ама пък хубаво. мишът много хубави. Мишът на курсани 7 Days. Е много хубаво. Това шоколад Много ли? хубаво. Колко му даваш? 20 и половина, много хубаво. Му да дадеш 22. 20 и половина. Горе-долу. Давам 20. Не, няма да му дам 20. Ще му дам 22. Покажи как отваряш и като за Бога. Отваря го с такова, защото няма свободна ръка. Да. По принцип, аз един път така питайте него, отварям го с зъби и вместо да отворя това, единия ми зъб се отвори сам. Питайте го него.
Да, наистина така е. От тогава спрях да отварям с зъби. Това е вкусно. На мирис беше по-хубаво. От тук нищо няма да изхвърляме. Ако чуете какъв е този звук, това е от помпа. Да я покажа ли? Не. Покажете си. Който е от Севлиево, покажи това място. Който е от Севлиево, може да го знае само. Да. Ето там. Там живее Мартин Златев. Там в Ецелсбург, там. Имаме оговорка да правя с него видеоклип. Да. И да ви кажем нещо. Всичките неща, сега които сме букуци, като например и тези неща, ще си ги махнем. Бабо. Бабо. Коко. Помука ли? Я дай малко да капна. Не искам да капна тук. Забравя, че имаме и още. Имаме много ли е кисело? Изведнъж ще удари по-става сладко. Сега не хубаво. Съжалявам, че днеска е неделя, но снощи бяхме много заети. Да. И малко се окапах. Лятото е горещо, много е добре. Чакай, това може да е копирайтната песен, нали знаеш? Да. О-о. Това трябва да се взееш. Не, няма за какво. Сега, Всички я пеят тази песен. 3, 2, 1. Това е 2016 вайб. Вайп. 2016. Харибо. Харибота, Моторола, хало мото, динг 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 динг. Сега не се вижда чак толкова хубаво на камера, ама на живо са направо да умреш. Дай. Вижте ги. Кой ще надеш на мен? Еми червено да е! Най-мема кеф е зеленото и червеното. Ама... Това няма много значение. Ако чуете какъв е този звук, това е помпа. Спри, бе. Ям. Знаеш, че ме просто трябва да го преработваш. Не питайте за помпа, защо прави така. Изобщо не сме я разглабяли. Да. Изобщо. Само, че момчето се казва Мед. Което ми се сърди. Имам това. Така, бъдете готови. Добай чоколаде. Сега се вкарам, нали така? Давай тук, бе, Тефи. Аз съм тук. Ела до мен. Аз съм пилас. Ела до мен. Аз съм тук. Виж, аз тък му съм го... Ела до мене, молеца. Тък му съм ги направил на две. Малко се е разтопил, да е. Ето, чакайте. Знаете ли, искате ли да ви кажа едно нещо, защо нашите дубайски шоколади са по-тъмно-зелено? Защото те използват хубав такова. Това беше? Кадаив. Използват по-евчили. Трябва да там аз? Не, аз го знам. Хубав е. Опитай го, блин. Аз тук е. Бъде. Не се видях на камерата. 30, 20, да бърках се. Аз си ям моя.
Бата Савлев, ако не гледаш, да не спонсорираш, ей. Много хубави памуци правиш. Направо. Без това зеление. Не, зеления е хубаво, ама много кисел. Допише. А не, забравихме това. Най-накрадето. Да. Това само аз съм го ял. И аз. Не толкова много. Това е с бекон. Да. Първо, който е от Севлиево, който е в квартал психоболницата. Квартал психоболницата. И който знае Искра, може това да си го купите от Искра. Аз буквално живея и там. Я да прибери тия букуци в някаква чанта. Ето прибери букуците в една чанта и там. Ние заедно искаме да направим 100к. Дали ще успеем? Този път искам коментари. Коментари. Разбирате ли ма? Служи се на главата и почва да играеш. Да. Заето моята коса. Който не знае, Калата, ама аз се казвам Калин, а той е Тефик. No? Тефи. Изяш едно такова, изяш едно такова, изяш едно после такова. Не, първо изяш такова. Сега бързо изяш това. Бързо. На езика ти става нещо. Ценото нещо удра, нали? А? Това е бекон. Дали то се ми се скарат. Е, при нас, ала. Я кажем, че не знам много добре някакви неща. Още това е да го правим сега, е забава. Няма да обработваме всичко. Съжалявам, ако е толкова качеството. Искаме някакви да ни 17 минути видеоклип. Да. Паметта ми замина на телефона. Ще го изпадиш на моя. Така. Мислям да ви казваме чао. Да. Чао. Чао.